Воден продължава. Двама души са в Пирогов след тежка катастрофа на влада. Движението между Перник и София беше блокирано вчера с часове. Мъж беше прият със съмнение за черепно-мозъчна травма, а жена е с разкъсно-контузна рана на главата. Инцидентът стана по обяд. Сблъскали се три автомобила. Според пътни експерти, заледеният път е сред основните причини за удара. А според местни жители, катастрофите в района са ежедневие. Причината за тях са лошата пътна обстановка и несъобразената скорост на водачите. Всеки ден. Всеки ден. Особено в този сезон през това време всеки ден става. А какви са причините според вас? Причините са, може би, до някъде, да кажем, пътната обстановка, несъобразена скорост с условията. Има случаи на така доста хора, които минават с превишена скорост, несъобразяване с пътната обстановка, но според мен е по... Повероятната причина е несъобразяване с пътните условия. Значи има знаци, има маркировка. За мен е несъобразяване с пътните условия. Не може на заледен участък да се кара с превишен скорост, при положение, че има ограничение от 40. Мои гости са Красимир Георгиев, председател на Асоциацията за квалификация на автомобилистите в България, и Роман Дунев, председател на Българската федерация по автомобилен спорт. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Да си призная пред нашите зрители, всъщност темата, заради която ви поканихме, са заледените пътища. Едно предложение на кого е това предложение, всъщност, дали е на вас, ще кажете сега. Шофьорите да получават обучение за кормуване в зимни условия. Междувременно, за съжаление, се случи тази катастрофа и затова ми се иска да започнем от нея, а има връзка между двете неща. Аз ако може само да уточня, че няма такова предложение от наша страна, има само едно становище, чисто експертно. От да, от нас, от нашата асоциация, че курсовете, които се карат зимата, излизат от тези курсове по-добре подготвени водачи, и това обяснимо. Логично звучи. Да. Но ще влезем в тази тема в повече детайли след малко. Първо по катастрофата. Господин Дунев, каква е причината? Вчера две неща станаха ясни. Освен, наистина, за съжаление, тежко пострадалите, най-вероятно заледен участък, най-вероятно несъобразена скорост, за да се случват тези чести катастрофи в този участък. Пътя също, да, има някакъв завой. Доколко обаче инфраструктурата е основното или предпоставка са другите две неща, заледяването и несъобразената скорост? Наистина този път е доста особен, аз също го ползвам. Доста особен, завоя, на който е станал е така малко по-остър. Несъобразяване на скоростта с пътните условия, както казахте вие. Може би би било добре да се опесъчи, но тук остава скрит един много важен момент, а именно гумите, които са използвали участниците в пътно-транспортното происшествие. Може би това следствието ще уточни, тъй като има тежко пътно-транспортно происшествие с средни и тежки телесни повреди, така че много е важно да се установи вида на гумите, дали са били летни или зимни, защото с летни гуми на заледен участък, дори и автомобилите да са били в зоната на ограничението на скоростта, която е регулирана с пътни знаци, няма нещо, което да задържи автомобила на пътя. Господин Георгиев. Аз искам искам да попитам, кога най-после ще излеземе от дежурните клишета, несъобразена скорост с пътните условия. А какво е? А какви са пътните условия? Първо, чухме господин Дунев, усоен участък. И нормално е дори не пясък да хвърляме, а да хвърляме така наречения ice melt, където има съдържание на калциев хлорид, който не позволява замръзване. Това е химия, която в съприкосновение с влагата разтопява леда и развива температура, която изсушава асфалта. Защо ще хвърляме пясък и луга? Можем да пилееме милиони за какви ли не излишни неща, а не можем да закупиме такива препарати, както правят хората в нормалните страни. Тук трябва да обърнем внимание повече на тая причина. Не може да има несъобразена скорост с пътните условия. Какви трябва да са пътните условия? Нормални. И ако въпреки всичко възникне нещо, ако тези водачи някой някога е обучавал при възникване на такава ситуация как да реагират,
повярвайте ми, че или нямаше да го има ПТП-то, или дори да беше възникнало, нямаше да има средни и тежки телесни повреждания, щяха да минат с малко ламарини и някоя друга дръскотина. Тоест, да обобщим за вас, проблема е в недобре почистения път. Абсолютно. Не в скоростта, не в инфраструктурата. Скоростта не я елиминираме. Да. Но казваме, че дори скоростта да има някаква грешка в нея, ако пътя беше почистен, ако пътя беше обслужен, едва ли щеше да се случи това ПТП? Съгласен ли сте тук, господин Дунев? Да, ние не можем да говорим за пътна безопасност в условията на нулево сцепление. И за това повдигам още един път въпроса за зимните гуми, защото това е нещо фундаментално, нещо, което е един за мен е много сериозен пропуск в закона, да позволява на водачите, т.е. самия закон подвежда водачите и им дава възможност да управляват своите автомобили с летни гуми с дълбочина на грайфера над 4 мм. Което експериментите, които ние сме правили, показва, че дори една чисто нова летна гума с зимни добър условия, грайфер, с чисто нова от най-добрата марка, сияшина. В зимни условия има нулево сцепление, тъй като конструкцията на гумата, самия каучук, от който е изработена, самия грайфер е така направен, че да спасява водачите от аквапланинг, а не да спира и да се държи добре в зимни условия. И на последно място, да, също бих отдал значение и на квалификацията на водачите. Тоест, тези водачи, да, отправя, да. Изпадали ли са друг път в такива ситуации, казвал ли им някой как да овладяват такива ситуации, как да върнат автомобил, който е излезъл от сцепление, да го върнат обратно в режим на сцепление, за да могат да спрат, да завият и така нататък. Има ли в момента, така както е разписана, ще нарека учебната програма за шофьорските изпити, часове, време, в което да се обясняват и то практически не знам как е възможно, ако не е зима, да го може, демонстрирате. Възможно. Но има ли предвиден такъв момент? Значи има само да, в теоретичното обучение една тема движение при зимни и специални условия. Теоретично. Но като знаем, че теория почти никъде не се прави, мога така съвсем смело да кажа, че 90% от автошколите не водят теоретично обучение. Ако не вярвате, попитайте някой ваш познат как се е изкарал изпита, той ще ви каже: ми научих листовките и си изкарах изпита. Листовките се учат. А листовката е средство за проверка и оценка на знанията. Но какво проверяваш ти, когато нямаш никакво знание? И тогава зубриш, за да изкараш изпит. Изобщо, на българския шофьор целта му е само изпита и нищо за след изпита. За съжаление, държавата поощрява това нещо, когато ние искахме да няма достъп до изпитните въпроси. О, как така? Ами ето така, ако си е научил материята, ако я разбира, каквито и въпроси от тази материя да се вкарат в изпитния тест, той ще трябва да отбрежи верния отговор. Не могло. Изобщо всичко, каквото искаме да се направи в сферата на обучението, изпитите с цел подобряване на качеството и уменията и знанията на водачите, държавата е против. И ние си говорим с колегата, не може да си обясним, точно държавата би трябвало да затяга нещата, а тя е против. Така, тя и тук да стигнем до същината на темата, по която ви поканихме. Трябва ли да има промяна в така наречената от мен учебна програма за шофьорите и да се получава обучение за кормуване в зимни условия и как да изглежда то? Значи, за мен лично това трябва да е формулирано не като управление на автомобила в зимни условия, а управление на автомобила при ниско сцепление. Защото зимата имаме лед, сняг, така, което е ниско сцепление. Лятото и есента имаме силни валежи, когато автомобил изпада в аквапланинг и отново изпада извън зоната на сцеплението. Когато имаме непочистени улици и стъпвайки с автомобилната гума върху пясъка, сцеплението рязко намалява. Това са все условия на управление автомобила при ниско сцепление. И много е важно за водачите, изпадайки в такава ситуация, да знаят как правилно да върнат автомобила в сцепление, за да могат да оцелеят. Зимата, за съжаление, скоростите, при които той спада извън сцепление, са по-ниски, докато лятото върху сух асфалт, когато има сцепление и автомобила от високата скорост излезе извън сцеплението, времето, за което трябва да се реагира, е много малко, така че водачите трябва да са подготвени. Всяко едно такова
действие на водачите, което не могат да върнат автомобила обратно в сцепление, да спрат или да завият, а завършва с тежки и фатални понякога инциденти. Фатални, да. За съжаление, за огромно съжаление, искам дебело да подчертая, че държавата през годините имаше изградени такива полигони във всеки един окръжен град. Това ще я напитам, симулатори не са ли необходими? Да не, симулаторите се ползват за съвсем други неща, не за такива... Аз съм обучавал с симулатор, ефекта. Не за такива, такъв тип шофиране. Имаше във всеки един град изградени такива полигони. За съжаление, една структура СБА, която от държавна премина в частна собственост, заграби всичките тези полигони. Голяма част от тях ги продадаха. На голяма част от тях има построени сгради и съоръжения, други, които не са пряко свързани с учебната дейност на младите водачи, за което може би е добре да се сезира главния прокурор и да се извърши една проверка, защо тези полигони от съоръжения за допълнително повишаване квалификацията на водачите станаха в жилищни сгради, търговски центрове и така нататък. Последствията от което са годишната статистика на броя на пътно-транспортни произшествия, броя на загиналите и тежко пострадали в тях. Замислих се откъде тогава трябва да се започне, господин Георгиев, като ние нямаме основата. Т.е. полигоните, на които да се извършват тези обучения, липсват. Какво може да се направи, кой трябва да го направи, как се разпределя този ангажимент? И трябва ли да се променя закона също така? Може би има и някакъв такъв момент. Значи, вижте сега, практиката показва, че закона се променя само когато КАТ иска повишаване на санкциите. Само тогава се променя закона. Или когато трябва да се дадат допълнителни правомощия за контрола. Изобщо ние, когато имаме промяна в закона, говорим само за контрол. Само че, докато се стигне до контрола, има много други неща, които трябва да се свършат. Например, преди малко повече от месец беше основана една фондация на един загинал млад човек. Фондацията се казва Стефан Стефанов. На пътя Клисура Банкя. Водач с 5-месечен стаж уби Стефчо по черния едно семейство. Едни родители. Държавата понесе загуба на един бъдещ носител на брутен продукт за нея. Умно дете. Скръпта е непрежелима. Аз познавам родителите, просто не мога да коментирам дори. Но задаваме си въпроса. Когато определяме причината за този нещастен случай, държавата може ли да проследи историята на шофьорския курс на този 5-месечен водач? А може ли? Не може. Да проследи изпита. Кой го е изпитвал? Как го е изпитвал? Имаше да предложение в тази посока за дигитализиране на изпита. Ние говорим тук за полигони. Ние дори държавата да инвестира в полигони, ако курсиста не стъпи и не се докаже, че той е бил на този полигон, има полигони, няма да има обучение, която се влага. Да. Затова имаше предложение за дигитализация на учебния процес, в който да се знае, че всеки един водач, който е заплатил курса си, е бил на полигон, че е карал нощно време, че има извънградско, че има всичките елементи на обучението, които са предвидени в методиката на курса. За съжаление, тя още не е факт. Има още много други такива предложения. Използването на зимни гуми. Неща, които не са свързани пряко с някакви сериозни финанси, а са свързани пряко с запазването на човешките животи. И аз лично, като автоексперт, виждам едно твърдо нежелание от страна на държавата. Имам чувството, че това да загиват хора по пътищата за някой, това го устройва. И както има такъв... Така изглежда точно в очите на автоекспертите, изглежда точно така. Все едно някой има интерес, ние да намаляваме. И както има хора и семейства, които се изнасят от България, защото социалният статус, нивото на заплатите, качеството на въздуха е много нисък. Да. Така ще дойде време, в което цели семейства ще се изнасят от България, защото не искат те да загиват на пътищата на България. Господин Георгиев, ако ми позволите само. Да, разбира се. Значи има една група, инструкторчета, креслиоси, такива викат много силно, и на държавата им в лицето на Министерство на транспорта и изнася да има такива. Аз допускам, че други бутат напред да дигат шум.
казвате, ето виждате ли, вие нямате консенсус, значи няма да въвеждаме електронизация, дигитализация, няма да завишаваме контрола, няма нищо да правим, защото Пешо, Гошо и Стефан протестират. Ама като не искат да бъдат снимани, не искат да им се следи обучението, да отидат и да станат тираджи. Ма там също има дигитална карта и там ще бъдат следени. Ами какво да кажат полицаите, които сега ще бъдат с боди камери, с GPS-и на автомобилите? Значи те могат да бъдат следени, виждате ли, инструкторите не могат. Ами кой не иска да бъде следен? Който не обучава качество. Нещата, които са полезни за обществото, трябва да станат незабавно, да влезат в действие, за да може да запазиме хората в България. Ще продължим темата. Надявам се обаче да може да я дискутираме и с политиците, с народните представители, защото пак казвам, вероятно ще се стигне и до промяна в законодателството. Но безспорно трябва да се води тази дискусия. Благодаря ви още веднъж, господа, че бяхте тук. Новините сега, уважаеми зрители, с известна доза закъснение.